Какво ако ви кажа, че Титаник не е потънал инцидентно, а са го потопили умишлено? Преди да си помислите, че това е налудничево, просто чуйте тази теория. Знаете ли кой е бил собственик на Титаник? JP Morgan, собственика на най-голямата банка в Америка, JP Morgan Chase. Той не е имал само един кораб, а поне два – Титаник и Олимпик. Олимпик обаче е бил стар, ръждясал, ударен при катастрофа година по-рано, почти неизползваем. На всичкото отгоре за сметка на Титаник, Олимпик не е бил застрахован. Теорията твърди, че Морган подменя двата кораба, боядисва ги, сменя имената им и изпраща Олимпик под името Титаник на първото пътуване към Ню Йорк. Билетите за първа класа стрували около $400 по това време. Ако добавим инфлацията, днес това би струвало около $12 000. Дори трета класа билети стрували около $1000 в днешни пари. На кораба са пътували трима от най-богатите мъже по това време. Джон Астор, Изидор Штраус и Бенджамин Гугенхайм. Всичките конкуренти на Морган и разбира се всичките загиват. JP Morgan, собственика на кораба и няколко негови партньори отменят пътуването си в последния момент. Всичките били в подкрепа на това да се създаде Федерален резерв. Банка, която щяла да контролира печатането на парите в САЩ. А знаете ли кой е бил против това? Точно тези трима бизнесмени, които умират. Година по-късно, през 1913, закона за Федералния резерв е приет. И тук нещата стават по-странни. Когато сканират кораба с съвременна 3D технология, останките показват, че няма пробойна от 120 метра, както се твърди. Вместо това малки дупки от 1 до 50 см все едно са причинени от експлозия, която идва отвътре навън. Кораба SS Калифорния се е намирал само на 60 км разстояние. Вижда сигналните ракети, но чак след 6 часа тръгва към мястото. По официални доклади капитана на Титаник Едуард Смит странно променя курса, въпреки че е бил от най-опитните. И още по-странно, никой от наблюдателите не е имал бинокъл, защото били заключени в шкаф, в който никой нямал ключ за него. Какво е вашето мнение по въпроса? Това случайност ли е или поредната игра на влиятелни хора?